Преди 15 години инженер-екологът Никола Попов едва ли е предполагал, че днес ще бъде един от малкото производители на оцет от арония. За него всичко започва с три коренчета от екзотичното растение, дадени му от приятел. С първите плодове прави сладко, а по-късно забелязва, че оставен за дълго, плодът ферментира и така се зародила идеята да направи оцет. Наприх около 50 кг литра оцет, дай на то, това, което взима расата арония, му дам по една бутилка. Е така, не съм предполагал, че това след време, след 3 години, като е тая известност. Известността на елексира, както сам го нарича Никола Попов, стига и до Гърция. След гостуване при приятели, той им подарил шише с оцет от арония, а по-късно научава, че подправката стопила килограмите на жена с проблемно тегло. Значи аронията, оцет от аронията топи мазнините. Това на им път не може, примерно, си толкова да станеш. Значи топи мазнините. Постепенно, то си ги топи. И затова наприх тук етикета на гръцки и гърците просто, аз не ги дам за пример. Пошторели се, защото всяка жена трета е 100 кг нагоре. За сега производителят няма претенции да прави бизнес с произведеното. Убеден е обаче, че продуктът му, направен с любов, е здравословен, а рецептата е проста. Той оцет се прави изключително с арония, плод арония, вода, село Самило, Подгорска хубава вода. И слагам вътре розмаринче, малко захарче, но основното е това бъркане. Предтачен, остава само да се направи избор. Каква ще бъде салатата?